Здравейте! В това видео ще разберете как да подадете уведомление по член 25а, алинея 1 от Закона за енергията от възобновяеми източници за централа за собствено потребление и получаване на допълнително споразумение към договор за достъп чрез портала онлайн услуги на Електроразпределение ЮК. Вече сте влезли във вашия профил. Отидете на основното меню и изберете услуги, а след това списък с услуги. Тъй като услугата, от която имате нужда, е за обект в режим на производство на електрическа енергия, ще я намерите в категория „Услуги за производители“. За да стартирате заявка за услугата, натиснете бутон „Избери“. Заявяването на услугата преминава през 5 стъпки. За да съхраните информацията, въведена на конкретната стъпка, и да преминете към следващата, е необходимо да натиснете червения бутон „Запази и продължи“ в долния десен ъгъл на екрана. Ако не успеете да завършите заявката, тя ще остане записана в портала до последната запазена стъпка чрез бутона „Запази“. Информация за незавършените заявки можете да откриете в меню „Услуги, неприключени заявки“. Оттам можете да продължите с заявяване на услугата или да я изтриете при желание. Да започваме. В първата стъпка на заявката е необходимо да въведете измервателна точка номер ИТН на потребителя, присъединен към електроразпределителната мрежа, който ще използва произведената енергия. Отбележете дали заявявате услугата в ролята на собственик или наемател. Ако сте наемател, тук прикачете нотариално заверено съгласие от собственика на обекта. Посочете дали обектът е в режим на съсобственост. Ако сте съсобственик, тук трябва да прикачите нотариално заверено съгласие от останалите съсобственици. Изберете „Запази и продължи“, за да преминете към втора стъпка. Тук имате възможност да прегледате и сравните вашите данни. Ако няма необходимост от корекция, продължете към стъпка 3, като натиснете бутон „Запази и продължи“. На стъпка 3 имате възможност да прегледате и сравните данните за точното местонахождение на обекта. Данните са за обекта, който отговаря на въведения от вас на първа стъпка измервателен номер ИТН. Ако те са коректни, продължете с попълване на информацията. Отбележете дали в имота вече има присъединен обект за производство на електрическа енергия. Изберете вида на първичния енергоизточник на електроцентралата. Посочете дали предвиждате резервен източник на електрическа енергия. Въведете информация за етапите и сроковете за въвеждане на централата в експлоатация. Продължете с предоставяне на технически данни за централата. Посочете и разположението на фотоволтаичните панели. Натиснете бутон „Запази и продължи“. На стъпка 4 имате възможност да прегледате вашата заявка. Ако имате нужда от корекции, използвайте бутона „Назад“ в края на страницата или опция „Промени“ под посочената от вас информация. След като се уверите в коректността на данните, въведете показания код за сигурност от сивото поле. Буквите могат да се въведат като главни или малки. Натиснете бутон „Изпрати заявката“, за да заявите услугата. Ако сте въвели коректно кода за сигурност, ще преминете към стъпка 5 – потвърждение, че вашата онлайн заявка е регистрирана успешно. Може да следите статуса на вашите заявки от меню „Услуги“, „Статус заявки“ от падащото меню. Благодарим ви, че ползвате нашия онлайн портал.